Здравейте хора, долежи в моето ново видео. Днеска ще играем на играта, като ще се опитам да минем първо ниво. Последвайте за част втора, ако искате да видите. Играта се казва The Thief Wars, където сега ще се опитаме, както видите, тук сме вкъщи и сега тръгваме към нашата кола, но нека да първо да я вземем и тръгваме напред. Както виждате, виждаме един човек, спираме веднага пред него с бухалката и бам, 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 бам. Взимаме някакво 20 парички, смисъл. Тази игра, ако не знаете, трябва... Той е като GTA, но всяка е седна за телефон версия. И вие може да си изтеглите, вие може да пробвате да минете първо ниво. С тази част аз ще се опитам. Играта е доста забавна и интересна. Оставам линк долу в описанието. Нека сега да може да се абонирате за канала, ако все още не сте се абонирали. Все пак това ми е нов канал и това ми е първото видео. Както казах, може да се абонирате за канала. Тук пак убихме някой човек. Вече, както виждате отгоре, имаме точно една звезда и продължаваме напред, хора. Тук има много хора, това е доста голям шанс. Мисля, от тази игра идеята е да ги убиваме, да фармим килове, доста. Тоест това с хора в момента, като видите, полицията ни гони. Значи стерам бомба, смисъл тази бомба и аз модулна. Както видите, това е отделна тема. Ще видите към края на видеото дали ще съм умрял или не. Може да се абонирате за канала, ако все още не сте. Да харесате това видео. Така ми помагате на мен много. И тук взях някакво рандом колело от някой човек. И почвам да бягам. И аз сега хора мисля, че няма ли да е яко, ако отидем до ареста и там. Просто дойди там, защото аз знам, че там има 3 човека, които така мога да убием и там да ни гони. То в момента, както вече ни гони 2 звезди, мога да ни гонят от 1 до 5. Но това да кажам, пак е според мен подобие на GTA. Тук слушахме на Вол. И тук сега се опита да ме убие. Ние го убихме с бухалка. Към... Ние за малко щяхме да умрем, но както видите, много малко живот. Вижда се живота там, дето е картата и дето е червеното. Много малко живот имаме. Полиция. Влизаме, нахуваме вътре и да. И тук му пише дошъл един полицай, тук за малко ние щяхме да умрем и не умрях. Довиждане хора и до следващия път, абонирайте за канала и до после.